Ще покажем демонстративно видео как в нашата клиника поставяме цетротит. Важно е преди да започнем поставянето на инжекцията да си измиеме ръцете, да си осигуриме спокойно място, на което да извършиме манипулацията. Ако лекарството е било в хладилника, както е необходимо да бъде, то трябва да се остави поне 5 минути на стайна температура, за да се темперира. Важно е лекарството да се слага по едно и също време всеки ден. На мястото на поставянето на инжекцията може да има леко зачервяване. Това е нормална реакция от цетротида. Отваряме опаковката. Изваждаме прахчето, което е активното вещество, спринцовката, в която е разтворителя, и има тънка и дебела игла, с които ще направим разтвора. Махаме капачето на спринцовката и поставяме дебелата игла. След което махаме капачето на прахчето и инжектираме разтворителя в бурканчето, което е с прах. След което хубаво разклащаме в рамките на 2 минути. Трябва хубаво да се разклати, за да може да се разтвори. Понякога, особено ако не се е темперирал добре разтвора, имаме нужда от доста време, за да се разтвори. 2 минути са доста време. Мисъл, трябва да прегорите 2 пъти до 60. След като го разтвориме, го изваждаме в спринцовката и подменяме дебелата игла с тънка игличка за инжектиране. То се поставя лекарството в коремната област, която предварително може да се почисти с спирт. Хващаме кожна гънка. Преди това сме премахнали въздуха от спринцовката, за да не вкараме въздух. След което забиваме под ъгъл 45 градуса спринцовката в кожната гънка на корема и инжектираме самото лекарство. Както вече казахме, на мястото на инжекцията може да има леко зачервяване, което обикновено продължава няколко часа. Това е важно след това да изхвърлим на подходящите места иглите и самата спринцовка. Това е относно поставянето на цетротида. Би могло да се направи от сам човек вкъщи. Важно е, когато се поставят инжекции, човека да е седнал или легнал.